ако видите, че имате забавен метаболизъм, не смилате добре храната, не се чувствате добре и качвате тегло, това, което трябва да направите, е да си пуснете пълни кръвни изследвания, за да видите първо, имате ли някакви дефицити на някои от основните витамини, като витамин D, дали имате висок кортизол и дали имате висока кръвна захар. С това трябва да се започне. Трябва да видим какво се случва с храносмилането, дали достатъчно добре храносмиламе храната, дали оставаме достатъчно време между храненията, в които храната да бъде смляна добре, да не се храним вече след като сме се наяли, веднага след това или пък постоянно през целия ден, защото това пречи и забавя целия метаболизъм. Друго, което можем да направим е, има някои добавки, които много добре помагат на тялото да се изчисти. Например, това е пектина. Той е като метличка, изчиства червата отвътре и изключително добре въздейства за намаляване на тегло. Друга подобна добавка, която много добре подпомага храносмилането от аюрведа, това е трифала. Трифала са 3 билки, комбинация, която много добре помага да се храносмели храната. Друго нещо, което може да направите, задължително е да подобрите качеството на вашия сън. Това е една от главните причини за забавен метаболизъм, липсата на достатъчен сън.